Време е за по-сериозните неща. Отговарям на въпроси какво е необходимо да имате, за да кандидатствате за безвъзмездно финансиране по европейска програма. Седнала съм щупане на парика, защото това е единственото време, което мога да намеря свободно. Хората ме гледат странно, аз говоря някакви неща за финансиране и те се чуят каква е лудата в парка. Обаче сега или никога е положението. Така, въпрос. Всяка една европейска програма има секция допустими кандидати, когато я отворите. В тази секция допустими кандидати е описано какво е необходимо вие да имате, за да кандидатствате за дадената програма. 98% от европейските програми изискват вие да сте фирма, т.е. вие се представлявате като юридическо лице, не като частно такова. Второто важно нещо, което трябва да имате, е електронен подпис. Може да нямате в началото такъв, но те ще ви го изискват в последствие. Една жена ме беше попитала, ако ще прави бизнес в фризьорски салон, дали е важно да има сертификат. Да, ако бизнесът, който ще се финансира, е квалифициран по някакъв начин и подлежи на сертификация, те ще ви изискат тези сертификати да ги приложите. Ако пък ви е интересно как се случва да се финансира бизнес на ниво идея, без да имате фирма, без нищо, за гърба си, пишете ми в коментари, мога да направя допълнително видео по тази тема.